Koydum Reduna Malik PlayStation abi, Prince kat sağ ol. Malang što ti treba s velikim kilogramima, brat, no on neđe biljah, pak sezona počela se dva sjemeci, se dva mjeseca i nekak. Da, sad treba s vela 8-9 kilograma. Аз пак не искам да кача още 4. Почвам да тренирам. Някакъв спорт. Ще да е. Ще цъкаме ли? Аз на ранка сега направих 3-4 игри, всичките точки даже си влязах по 1 на 3. Аз ли? Чуваш? Да, чай, че тук записах с един бастун. Като си готов, натискай. Да, защото си свивам, е сега една минутка. И аз се насасках зверски, брат. Това PlayStation струва е голям род. Вчера тук аз чак се сбия с едни черни майки, им ще ги пазиха да ме изнерят. Бях сам да е батях на майка. Да, брат, извинявам се, че ще такова, ма тук записах малко по работа, защото... Сидим. Да се записа. Един по работа, по работа тук за едни билки, нали, с земеделие се занимавам и... Продай, продай. Да, но... мазила за женски тупенца да ги лъжа, че няма ги пари. Някой бъде му мазла. Да, пускай, пускай. Най-малко до да загрем, да. Ще си купувам сушалки на Sony PlayStation. Та ли, не дей тя, не дей ги взимай. А, защото ми ги дават за 20 евро, брат. Е, те ги взимай, те ги взимай. Разбираш, от 90 евро. Те ги взимай, много ясно. Много ясно. Не, направо, без да замислиш. И ги е ползвал 2-3 пъти и си е взел други. То направо, брат, грехота да не ги взима. Ама не са ли хубави, що? Let's go get the job done, brothers. Introducing your champion. Looks like I'm the jump master. I don't know if you're just bad or an idiot. Either way, you're gone. Land there. I'm itching to draw first blood. Costa. Come on, Prince.
Коце чаеш пак се бях залисал лошен и видях, че съм тю. Се той чака на една парти, тук чуваме не напаем главата крива. Де педараш така тът? Ама то сега ще имам дедо, брат, аз не мога да игра. Ко ще имаш? Апдейт? Нямаш ли? Аз нямам съм игра толкова. Коце, нямам нищо. Кристи? Опа! Където е? Долу! Пушвам! Гръмни то с каргобот! Да. Те бяха на кръг и двама да бъдат. Да, да, чайчи! Що с чувам гласа? От кой с чувам гласа? Тецо! Дай тук някъде. Качвам се отгоре. Ма те са живява да брат. Дед куцка да прави. О, вътре са. Влизам. От друга страна е зад гей друга. Единия долу. Другия ударен. Ти оставя го, брат, оставя го, запрошвам. Той е на един ното удар. Аз нямаш да го взимам. Ей, Цецо, тук ли се, брат? Много с чувам го се, брат. Оптика, чуваш се, брат? Да, и аз твоя чувам. Смятай за към бъл, към бъл, към бъл. Качвам се горе, партия липсът. Днеска не съм много бързо, но футбали и такива работи, обаче. Аз им скъсам газовица, че с педраш. Тоз как ни го направи, ти не знам. Марио му кака. Ама не може да приема Марио, пак му покрива. Опа, ти бе. Ме ви сте тримава, брат. Що ме кажеш да гнаем след като стримава? Чакай, ами шо той стане? Марио влезе току-що е, брат. Ама няма значение. Еми, не бяхме трима. Виж, спрях да го стрелям, защото видях, че е на кръв. Чу ми са нещо, мираш ми са, че е на кръв. Кто са? Къде са? Хилни са, брат. Е, няма никой. Имаме ключ. А, тук са отдолу. Бял армор. Ударен. Пейсна. Къде ще бягаш, ама някакво? Да, Марио. Има човек отгоре. Къде чили? На едно, ари! Не мога, брат,
Къде отиде? Къде отиде? Е, майце, да ръвчат от тебе, бро. Рейд, брат ли? Рейд, брат ли? Тук бяга някъде. Аз съм. Аз съм. Мога нямат вас. Мога нямат вас. Тук е някъде, някъде. Чули го? Чули го? Да, да. Пълни са. Чувам го. Е там горе е някъде. Не, аз съм да горе. Направим едно душ, че искаш ли да? И да, най-горе. Аз... Къде на моста ли? Там си малко тъй, че. Отгоре е качвам си. На едно! Бъй, брат, Лена, един куршум му доставиш. Остай да го финиширам. Той е лефно. С кой си чава да гледаш? Покъни го. Да гледам, бро. Аре, слабото чувам, брат. Да, ще кажеш сме някакво... Бък-бък. Някакви ботове ще кажа, че сме забравя. Аз му скъсах газа, ама хавок, братле. Нямам лайт мак. Ма хавока ли? А? Не, той беше с хавок, бе. А? Аз съм с Арнайта на инвестакус. Аз съм на платина 3, последно време играя само платина 3, ма пуска с тия диаманти, ма ще на 2 кирилки. Не, аз защото не съм играл, братле, от 10 дена и това пуска. Таки соби. Пак пуши на Аргатоевът. Бати, ти друго. Реших за малко да седим на визиците. Не мога да говори, кот. Ама що си чувам гласа? От кой си чувам гласа? Ами от мене, брат, ма не знам защо, бе. Давай, защо? От слушалките ми. От слушалките нещо става. На компютъра има една опция, дето я спирам и... Ама тук не мога в шах минути. А право ли взеш да ги изключиш, да ги включиш? Да, бе, пас се става аз. Ги изключвам всеки път, като спра да играя. Тука някъде се вият куца. Просто явно трябва да се намалим ако спа на малко. Къде е? Идвам. Тук с някакъв тигър са първнато ги до сега. Гибито ли е? Гибито ли е? Гибито как дърпа нагоре. Качваме са най-отгоре, брадър. Pathfinder е минус 125. Сето чувам, че чак и... Бесен съм. Сина на мор. Минавам отгоре. Това е тос как му е метър. Трябва да долу да спи. Взе ли го, бе? Бама, човек. Бъй, аз, братле, ще да ги взема с лута, че ги взе стук. Долу съм. Долу съм, до тях. Е, тук има още един отбор. Нападат. Къде стана? Къде сте? Ай, 9-9 ли искаш? Цитър, ще му метваш ли? Не играя, брат, ако не мога. Да, добре, ще откъсвам. А, синьор, може ли ти взега, бе? Чок ми трябва, знаеш. Ето ти го, ама нямам шут, нямам кога да стана за него. Мютни Цецо, коцай и направо ще се оправи цялата игра. Нищо не се чува, брат. Рай. Обкачиха са нагоре. Над нас са. Над нас са. Стой по ъглици. Стой, ще следните виждат от никъде. Само оттам да могат. Ге на там. 10 секунди, right next door. Easy. Зоната едва ни надеш, ще тръгнем там. Не, не, ние ги чакаме, те си мисля, че ще тръгнаме. Не, чуват на най-вероятно.
О, бамбуза опусна, бамбуза има внимай. Ако този го стилниш, братле, да не може да си пусне лута, са наши. Бягат. Они още не дойдоха. Още не дойдоха, май. Да? Гледай, гледай, гледай другите стълби, гледай другите стълби. Искаш ли се катерям горе? А? Искаш ли при тях? Не от тук, ела. Е от тук. Няма сте го набрал. Оле, те виж къде са. Опа! Качай стука, качай стука. Един я долу, един остана. И тръгвай, защото зоната идва. Умря. Зоната. Зоната умира. Ще се върна, не мога, ще се върна, не мога. Не мога, ще взема трупа. Ма не мога да дигна, брат, аз виж как съм. Амаш! Recharging shields. Добре, добре, игра, аз съм парка ти пречи, аз врага. Ей, ти си ма минал тя, тия двамата. Окей, ти на сквадз лафт. Gibraltar's got this. Ами да, да, ама то горе, то златен го събори, горе има златна ризница. Дед го убих аз. И златна раница има тос. Ще ги пробвам, три склада сме. О, хора! Много го направих, брат. То откъде дойде човека? Ти представиш си колко се е хилвал? Аз ще дигам. Нямам чул го, човек. Как нямам чул? Трипал тика ще го дам, кот. Хвърлям го и тука веднага, като паднеш в това. Ей тука, дед пингвам. Да мога се скрит. Идват. Кила към мене. Бъй фърлек си стоиш по удия. Третия пса. Бъй, не можах.
Направи ли го е? Да. Дали е? Аре, вълче! Бай, голяма игра! Голяма игра, бе! Направи го е, спасти ме, направо в устата на лобата. Бай, сейфаме, сейфаме от 100%.